Здравейте на всички! Днес се радвам да говоря с вас за специална добавка, наречена Kitu PROBIOTIX. Останете с мен до края на това видео, за да разберете дали този продукт наистина си заслужава инвестицията. Kitu OTIX обещава да бъде най-доброто решение за упоритите телесни мазнини. Твърди се, че поставя тялото ви в състояние на кетоза, където изгаря мазнини за енергия вместо въглехидрати. Превръщайки го в машина за изгаряне на калории. Най-хубавото е, че можете да продължите да се наслаждавате на любимите си храни, без да се налага да спазвате строги диети или интензивни режими на упражнения. Добавката обещава резултати в рамките на няколко седмици, но за дълготраен ефект се препоръчва последователна употреба от 3 до 6 месеца. Докладите показват, че добавката е променила живота на над 200 000 души по света. Важно е да купувате Kito PR от само от официалния му вебсайт, за да сте сигурни, че получавате оригиналната формула. Благодарим ви, че гледахте този преглед и ако ви беше полезен, моля, харесайте го. За да закупите Kito PR от можете да намерите връзката към официалния вебсайт в описанието. Надявам се да се видим в следващото видео. До по-късно!